разпространение на резултатите по проект Безплатна платформа за търсене на обучение, финансиран по програма Erasmus+. Аз съм Вера Захариева от екипа на Център за професионално обучение и развитие и ще представя първата за деня и за днешното събитие презентация. Като експерт в професионалното образование и обучение и образованието за възрастни, заедно с целият екип на Център за професионално обучение и развитие, на Анатолия Консулт и на партньорите ни от Гърция Инфонет и от Португалия Брага Моб, заедно работихме по изпълнението на интелектуалния продукт на проекта, който стартира през есента на 2018 година. Както виждате не само по визуалните елементи, личи си, че днешното събитие е част от Европейската седмица на професионалните умения за 2020 година. Това събитие, тази Европейска седмица на професионалните умения, се организира от Европейската комисия в партньорство с Федералното министерство на образованието и научните изследвания на Германия, като част от германското председателство на Европейския съюз. С това пето издание на Европейската седмица на професионалните умения, хората от всички възрасти се насърчават да откриват своите таланти, да развиват уменията си в съответствие с потребностите на пазара на труда, чрез професионалното образование и обучение, разбира се, което от своя страна е важен сектор за икономическото и социалното възстановяване, особено в контекста на COVID-19. Ако желаете повече информация относно Европейската седмица на професионалните умения, може да намерите в сайта на Европейската комисия, на нашата Фейсбук страница, която ще видите и ще ви изпратим информация. Също така може да ни пишете на имейлите, които сме оставили за контакт, които ще има и на тази презентация, и съответно ние ще ви предоставим каквато информация имате необходимост относно тази европейска инициатива. Преди всичко, искам да благодаря на всички вас, които днес се включихте към това събитие, да припомня, че всеки от участниците ще получи сертификат за участие. За това, преди да започна с презентацията, моля всеки, който не е въвел своето име и презиме или смята, че са въведени неправилно, съвсем спокойно може да ни изпрати коректната информация на имейла, който ще видите в тази презентация, и ние съответно ще може да въведем неговите данни, за да му издадем сертификат от организаторите на събитието. Така. Сега, програмата на днешното събитие. Първо ще поговорим за програма Erasmus+ и за възможностите, които тя предоставя буквално на всеки един от нас. След това ще поговорим за самия проект. Как стартирахме, какво правихме по време на тези 2 години и какво изработихме. Накрая ще поговорим също така и за продукта от проекта UNEM, платформата Course to Job EU. И моят колега Иванка Мартинова, тя ще ви представи една изключително интересна презентация за ученето през целия живот. Първо да поговорим за програма Erasmus+. Тя е Европейската програма за образование, обучение, младеж и спорт за 2014-2020 година. Като тя обединява в себе си 7 от съществуващите програми днес за образование, обучение и младеж. За първи път през този програмен период има и подкрепа за спортни дейности. Ще качим тази презентация във Facebook страницата и в нашите сайтове, където този активен линк ще може да кликнете на него и да намерите повече информация за програма Erasmus+ и всичките възможности, които тя предоставя.
Очакваме от 2021 година през следващия 7 годишен програмен период програма Еразъм Плюс да изглежда по по-различен начин, но да ни предоставя същите и повече възможности за образование, обучение, младеж и спорт. Самата програма се състои от 3 основни ключови дейности, като ключова дейност 1, ако можем да опишем с една дума, представлява мобилност, ключова дейност 2 представлява иновации, ключова дейност 3 е диалог. По ключова дейност 1, основните дейности тук са мобилности за студенти и преподаватели във висшето образование, но не само. В училищно образование, образование за възрастни, професионално образование и обучение. Целта на тези мобилности е участниците в тях да придобият знания, умения и компетенции. Тези знания, умения и компетенции биват валидирани посредством инструментите на програма Еразъм Плюс и на Европейската комисия, като, например, Европас, за който може да намерите много интересна информация, също така на сайта на Европейската комисия с линка по-горе. Ключова дейност 1 също така има преподавателски задачи, участие в курсови обучителни събития в друга държава и наблюдение на работата в организация в чужбина. През този програмен период, който сега изтича, възможността за включване в дейностите по програмата са чрез организациите. Затова вие можете да се възползвате от програмата, допитвайки се до вашата организация и разглеждайки възможностите по всяка една ключова дейност. За ключова дейност 2, иновации, от която сме част и ние, и нашият екип, и настоящия проект, основната дейност в нея са стратегическите партньорства между различни организации от различни сектори, които са в сферата на образованието и обучението. Целта на всички иновации, които се създават по тези по-големи проекти в сравнение с тези в ключова дейност 1 е да се подобри достъпа до образователни възможности, независимо за коя сфера на образованието става въпрос. Също така, разработване, тестване, валидиране на нови обучителни планове, различни преподавателски методи, иновативни подходи в образованието. Всичко това е включено в тази втора дейност. Международното сътрудничество е основно. То цели обмен на опит и добри практики, като между тези практики и този опит се обменят между организации от различни сектори, което е едно от най-важните неща за програмата. Проектите също така от ключова дейност 2 адресират придобиването на основни умения и предоставянето на втори шанс и възможности за учене през целия живот. Те целят развиване на стратегически партньорства между доставчици на образование за възрастни и местните и регионалните власти. Ключова дейност 3 тук е с цел политически диалог с заинтересованите страни. Това изглежда малко по-неясно като формулировка, но идеята на ключова дейност 3 е целевата група, да речем младежи, да се срещнат с хората, които се занимават с изграждането на политики и да има комуникация и обмяна на информация между тях. Това е в общи линии ключова дейност 3. Следващия слайд. Самият проект, безплатна платформа за търсене на обучение. Какво целим ние? На първо място, реинтеграция на ниско квалифицирани кадри на пазара на труда и повишаване на тяхната квалификация. Как? Чрез платформата, която сме създали, която цели да подобри достъпа до обучение и различни курсове. Съответно, ние вярваме, че подходящата квалификация и правилната за момента квалификация на съответния човек има директен ефект върху неговите доходи, неговото благосъстояние, гражданската и социалната му активност. Особено в този труден момент на криза, това е изключително важно за нашето личностно развитие. Иновативната платформа, която създадохме по време на проекта, е за търсене на обучение, съобразена с нуждите на целевата група и зад нея стоят години
от изследвания и анализи на пазара на труда. Целим по-достъпно, привлекателно и гъвкаво образование за възрастни. С една дума, в платформата ще се включат всички, разбира се, които имат желание, доставчици на образование или по-просто казано организации, които предлагат курсове. И по този начин на крайния потребител ще е много по-лесно да намери курса, от който има нужда. Етапите на изработка на проекта бяха следните. На първо място беше изследването, което представляваше в своята цялост анализи върху пазара на труда, върху нуждите на крайната група и върху това съществуват ли подобни платформи и какво предлагат те. Иновацията също беше част от изследването, защото чрез изследването ние стигнахме до извода, че нашият продукт е иновативен и че няма нещо подобно, което да се предлага на нашия пазар. Съответно, платформата ще събира всички доставчици на образователни курсове на едно място. Продукта е крайния резултат от иновацията и това е платформата Course to Job, за която ще поговорим малко по-късно. По време на дизайна и спецификацията ние работихме в тясно сътрудничество с IT-специалистите, които изработваха платформата и имахме възможност да сме изцяло в процеса на нейното създаване, за да може да внедрим вътре всичко, което сме искали да представлява тя самата. Подобренията са част от и това събитие, което правим в момента. Предното събитие по нашия проект целеше разпространение на резултатите сред целевата група и тестване на самата платформа. Имахме 28 участника в събитие, които тестваха платформата, дадоха своята обратна връзка и ние направихме съответните подобрения по нея. Всъщност днес стартираме изцяло новата платформа, която е вече завършена и е част от проекта UNEM. Резултатите, какви са те? Създадохме безплатна, както за потребителите физически лица, така и за доставчиците на обучение. Създадохме безплатна платформа, която е преведена на 4 езика. Това са езиците на нашето партньорство. Български, гръцки, португалски и английски. Доста трудна задача, но смятам, че се справихме изключително добре. Изпълнихме няколко обучителни събития, които бяха насочени към екипа и към целевата група. Тези обучителни събития целяха по-добрата координация, целяха доброто развитие на крайния продукт и в крайна сметка да създадем една платформа, която да отговаря на изискванията, които сме си поставили в началото. В момента вие участвате в едно от 3 събития за разпространение на резултатите. Днешното е в България, предстоят събития в съответно Гърция и Португалия, където нашите колеги ще разпространят платформата сред местни лица и фирми. Също така, още един резултат от нашата дейност са изключително обширни анализи и данни от изследвания, които правихме през цялото време на изпълнение на проекта. Тук ви представям екипа, който работи по платформата. Може да видите, координатор на проекта е Център за професионално обучение и развитие от България. Тук са нашите контакти. Може да се свържете с всеки един от партньорите по каквито въпроси имате относно проекта или платформата. Нашите партньори и партньорите, с които днес правим събитието, са Анатолия Консулт, които също са част от образователната система и предлагат консултантски услуги в сферата на образованието, Брагамо от Португалия, които имат много голям опит в мобилност и по ключова дейност 1, за която говорихме малко по-рано, и Инфонет от Гърция, които са обучителен център в сферата на висше образование и професионално образование. Изключително силен екип, който неуморно работи 2 години за създаването на платформата.
Нека поговорим малко и за самата платформа Course2Job EU. От днес тя вече е пусната в интернет, ако мога да го нарека, на съвсем прост език, така че може да кликнете, да се регистрирате и да я разгледате. Какво представлява тя? Тя е онлайн платформа, в която всеки потребител, влизайки, може да се регистрира съответно като компания, която предоставя курсове, ако е такава, ако е представител на такава, или като потребител, който търси курс. Платформата е преведена на 4 езика: български, гръцки, португалски и английски. Аз надявам се всички да ме чуват. Ако някой не чува, може да напише на модератора. Смятам, че връзката, поне при мен, всичко е наред. Така че може да напишете в общия чат, ако имате някакви проблеми с микрофона или не се чува достатъчно добре. Платформата е преведена на 4 езика и доставчиците на обучение от 3 държави могат да качват курсове на своя роден език. Тоест, ако вие сте от Гърция или от Португалия, можете да влезете в платформата и съответно да намерите курсове, които са регистрирани от доставчици от съответната държава. Какво могат да въвеждат потребителите? Те могат на първо място да въвеждат контакти и своя снимка, ако желаят. Могат да въведат общо свое описание, т.е. да напишат нещо за себе си, от какво се интересуват, какъв опит имат, в какви сфери биха желали да се реализират. Могат също така да впишат своето образование, ниво на образование. Също така своето ниво на английски и интереси. Интересите са разделени спрямо категориите в самата платформа. И след малко ще ви обясня защо цялата тази информация е важна за нас. Също така те могат да запишат и своят статут на заетост в момента. Тази информация е изключително важна за нас, защото нашата платформа целим да бъде интерактивна. Тоест, интересите, които вие сте записали, че имате, образованието и заетостта, ще ни помогнат да ви предоставим и да ви предложим съответните нови курсове, които са записани в платформата. Разбира се, ако отбележите, че желаете това. Имаме идеята да промотираме съответни курсове, които биха помогнали по-бързо на крайния потребител да намери работа. Защото идеята на нашата платформа е не просто да предлага хикс на брой курсове от организации. Идеята ни е да бъдем полезни на потребителите, които са се регистрирали в нашата платформа. Също така смятаме да качваме и новини, които да бъдат полезни и интересни за потребителите в платформата и да ги насочат към важни въпроси и важни теми, свързани с тяхното професионално развитие. Така че следете и нашата страница новини. Как да се регистрираме? Тук сега ще ви разкажа малко повече за процеса на регистрация за потребители. Платформата е свободна за регистрация, както казахме, както за потребители, така и за фирми. На адрес Course2Job.eu влизате в вход и съответно имате възможността да се регистрирате. Избирате дали да се регистрирате като потребител или като фирма, избирате своята страна и въвеждате основните данни за регистрация, както във всяка една друга платформа. Попълвате задължителните полета и натискате бутон "Регистрирайте се". Приемате общите условия и доказвате, че не сте робот. Следващата стъпка, след успешната ви първоначална регистрация, е да получите имейл за потвърждение. С идеята, че ако сте ввели грешно имейла си, най-вероятно няма да получите такъв имейл и съответно трябва да направите регистрацията отново. За да активирате профила си, е необходимо да потвърдите имейла, който сте получили. Важно е да проверите дали имейла, който сме ви изпратили, не е в спам папка, тъй като имаме случаи, в които от някои платформи или от различни интернет сайтове имейлите за потвърждение незнайно понякога защо попадат и в тази папка. Можете след това да влезете в своя профил, използвайки иконата в горния десен ъгъл. Кликвайки вход, избирате езика, на който да виждате платформата.
попълвате полетата и влизате в профила си. След като вече сте влезли в системата, в най-горния десен ъгъл виждате своето потребителско име. Това потребителско име ще ви бъде генерирано автоматично, но веднага след като влезете в профила си, може да го промените с каквото и да е потребителско име, стига то да е свободно, разбира се. След като кликнете на профила си, стигате до вашата страница, където можете да променяте и да добавяте съответната информация чрез бутона "Редактирай". Основната информация, която е в профила на потребителя, съдържа негови данни и данни за достъп. Виждате тук държава, име, фамилия, стационарен или мобилен телефон, задължително потребителското име и имейл адреса, защото без тях няма как да направите регистрация. Вашият личен профил съдържа и разширена информация, за която говорихме малко по-рано, като снимка, вашите интереси. Ето тук можете да видите моите интереси в различните сфери спрямо категориите в нашия курс. Можете да я редактирате през всяко едно време, което пожелаете, можете да я запазвате, кликайки на този бутон най-долу на страницата. Можете също така да отбележите курсовете, на които сте присъствали, вашето ниво на образование и ниво на владеене на английски език. Друга опция, която сме включили в нашата платформа, са любими и посетени курсове. Любими курсове можете да отбележите като курсове, които желаете в бъдеще да посетите и сте разгледали на нашия сайт. Посетените курсове могат да стоят във вашия профил като история на курсовете, които вече сте посетили. И след като въведете цялата тази информация, можете да започнете с търсенето на курсове. Всъщност, вие можете да започнете с търсенето на курсове преди да я въведете, само че вашият профил няма да бъде толкова пълен и няма да съдържа цялата информация, която ще ви помогне и на вас, и на нас да ви предоставим съответните курсове, от които смятаме, че имате нужда, спрямо това, което вие сте задали като свои интереси. Виждате тук, може да се търси по категория, ключови думи, местоположение. Категориите са разпределени по съответния начин в нашия сайт и можете да избирате по всяка от тях. Друга важна информация, която бих искала да предоставя и на фирмите, които са тук днес сред нас. Направили сме изключително подробен наръчник за регистрация на фирма. По какъв начин може да се регистрирате, каква информация може да предоставите и как да качите своите курсове. Този наръчник е изключително подробен, описва всички етапи на вашата регистрация като фирма и на вашия процес на качване на курсове и на презентации, защото за фирмите смятаме, че е изключително важно да бъдат цялостно презентирани. Тоест, вие ще имате възможността да предоставите свое лого, своя презентация, програма на курса, който предлагате, контакти за връзка, също така да опишете и кои са основните преподаватели в курса, което смятаме, че е важна информация за един потребител, защото той по този начин може да подбере по-информирано курса, който да посети. Затова е изключително важно всяка фирма, която регистрира курс на нашата платформа, да се постарае максимално да оформи своя профил, така че да може потребителите да са изцяло информирани за нейните дейности и за курса, който се предлага. Може да въведете начална и крайна дата на курса, цена на курса, кои са преподавателите, които водят съответния курс и какви са подробностите за него. Така че на нашия сайт в секция за фирми можете да намерите този наръчник. Искам да завърша моята презентация с една моя любима мисъл на Джон Дюи, който е американски философ, реформатор в образованието и един от основателите на движението на прагматизма. Един от хората, които пръв започва да говори за неформално образование, Джон Дюи. Достигането на една цел е отправна точка за друга.
С това бих искала да направя една прелюдия към следващата презентация на моята колега Иванка Мартинова, която е свързана с ученето през целия живот. Защо то е важно за нас и защо не трябва да го пренебрегваме. Благодаря ви за вниманието. През всеки един момент може да се свържете с мен и с моите колеги от Център за професионално обучение и развитие на този имейл, който виждате на екрана, за въпроси относно проекта, презентацията, Европейската седмица на професионалните умения и каквито въпроси бихте имали относно вашата регистрация в платформата. Благодаря ви още веднъж и давам думата на Ваня. Добър вечер и от мен. Аз също бих искала да благодаря на всички вас за присъствието тази вечер и благодаря и на Вера за страхотната презентация, която направи. Надявам се за всички ви да стана ясно как точно да работим с платформата, защото тя е наистина полезно място, където хората, които имат нужда от преквалификация или допълнително знания и умения, за да упражняват новите си професии или професиите на бъдещето, могат да намерят всичко необходимо, така че те да се реализират успешно на пазара на труда. Сега ще пуснем, започваме, ще споделя екрана си с следващата презентация. Надявам се да я виждате. И тя е по темата за това, защо ни е необходимо учене през целия живот и какво е това учене през целия живот. Първо, само секундичка, да започнем с това, че професиите имат своето, те са известни за това, че те много се променят. И тук ще кажем няколко думи за миналото и бъдещето. Професиите, в зависимост от това, от икономическия напредък, социалния, технологичния напредък, те се раждат, проявяват се нови професии и изчезват такива, като за мен беше изключително интересно да разбера, че някога преди векове е имало професия на събуждащ човек, който преди да бъдат създадени часовниците за аларма и естествено смартфоните, които в момента са неизменни за това, е имало човек, който се е занимавал изключително с тази дейност, да става по-рано и да събужда хората за работа. Казвайки за това, че професиите изчезват и се променят силно, тук искам да ви напомня нещо, което е съвсем, може да на мен ми се струва прясно. За хората, родени преди 2000-та година, може би си спомнят за видеотеките и за една цяла индустрия, която се занимаваше с това да записва филмите, да ги отдава под наем, да превърта касетките. Имаше много хора ангажирани в това и тази цялата индустрия за много кратък период от време беше отменена от Netflix и подобни платформи като HBO и други, където можем да си намираме сами филмите. Следващите на опашката професии, тук виждате, съм извадила един кратък списък, които се очаква да изчезнат в скоро време, именно заради това, че технологиите позволяват професиите, които са характерни с много повторения, на изпълнението т.е. самите дейности в работния процес са свързани с рутинни дейности. Те са най-често заплашените, т.е. най-силно заплашените от изчезване, тъй като компютрите много по-бързо и ефективно вършат тази работа от нас хората. Според един последния доклад на Световната икономическа организация, в следващите 5 години ще бъдат изместени 85 милиона професии. И тук искам да направя едно уточнение, че те ще бъдат изместени, което означава, че ще се появят нови на тясно място, но това малко по-нататък. Очудващо, ние си мислим, че всички, които са в сферата на компютрите, ще се задържат на пазара за винаги. Уви, не е точно така. Когато си в компютрите и технологиите, те се движат бързо, съответно професиите в същия сектор също. И примерно, тук ще дам няколко примера с това, че всички започваме да получаваме повече дигитални знания и компетенции, да ги трупаме. Скоро момчето, или момичето, което от офиса наричаме IT support, които трябва да ни оправят от време на време кабелите или да отворят мейли или някои такива малко по-сложни задачи в офиса, те всъщност ще изгубят своето предназначение, тъй като с дигиталните умения хората ще имат възможност сами да си решават тези проблеми и те вече имат такива възможности.
Или тези хората, които са асемблаторите в електрониката. Електрониката отива вече на нано ниво, което е невъзможно за човешката ръка да сглобява чиповете, тъй като те са с 4 нанометра, с големина 4 нанометра или дори 2. Така че тези неща ще се вършат вече от машини. И много други професии. Идеята на това, което ви споделяме, е, че няма застраховани. И сега да видим един по-така обширен поглед върху цялостната ситуация в света и защо нещата се случват така, какви са причините и какви фактори повлияват на пазара на труда. Първо, знам, че вече е изтъркана думата, глобализацията, но това е възможно, как това нещо се отразява в пазара на труда, възможността да работим от всяко място и това всъщност по какъв начин се отразява на пазара на труда ми. Това първо за нас е доста удобно, защото можем да прекараме време на плажа и да работим, но от друга страна, това означава, че ние не се състезаваме единствено с нашите съграждани, които живеят в същия град или в същата страна за едно работно място. Напротив, състезаваме се с много амбициозни други хора с подобни компетенции, знания и умения, като нашите в целия свят, глобален план. Това означава само по себе си, че ние трябва непрекъснато да бъдем в будно състояние, да обновяваме знанията и уменията си, защото някой много по-амбициозен от нас може да ни измести и то доста бързо. От друга страна, глобализацията повлиява върху релокацията на бизнесите. Знаете, бизнесът се интересува от печалбата си и в много случаи може да се наложи да се измести, и понеже това в момента е възможно, да изнесе производството си в страна, където пазара на труда е много по-евтин. Съответно, някои страни са по-характерни с производството, стават по-развити в производството, като Китай и Индия, например. И за хората, които са ангажирани в този тип производство, остава единствената възможност да се преквалифицират или да обновят по някакъв начин знанията си. Друг фактор е известната индустрия 4.0, която представлява тенденцията в развитието на автоматизацията. Изведнъж виждаме едни страхотни заводи, които работят абсолютно автоматизирано, с множество роботи, които работят по-бързо, по-точно от човека. Отстранява се ефекта, възможността от човешка грешка. При висока производителност излиза много по-евтино и те могат да бъдат тези системи много по-бързо и по-лесно се апдейтват, синхронизират и съответно за производителите е много по-удобно и по-важно и важно и за конкурентната среда да преминат в такъв тип на производство, което означава, че тази снимка, на която виждате 10 робота, които преди тази революция биха били, може би, 10 работни места, в момента за тях може би се грижи един човек. Какво става с останалите 10 работника? Трябва да минат, да продължат в много ниво, да повишат уменията си, така че те да се пригодят към новия начин на работа и да не останат дълго време извън пазара на труда. Говорейки за технологичния напредък и за това, че няма застраховани, че сектора, в който се намира за нито една професия, няма 100% сигурност, че ще запази мястото си и човек със знания и умения в тази професия би бил адекватен във всеки един момент. Тук мога само да спомена няколко неща, например за Тесла и колите, които вече се движат без шофьори. Те са много по-сигурни, няма опасно шофьора да заспи на волана или да кара пил. Това вече не е такъв проблем. От друга страна, често съм чувала в практиката, че хората, които са ангажирани в строителството, те ще си продължат, строителните работници да си работят, но уви, на снимката тук в дясно сме показали един 3D робот, който за много кратко време успява да построи тази сграда в Дубай за около седмица.
ангажимента на хората покрай него са не повече от 2-3 човека, които да направят настройките в самото производство. И разбира се, той работи с много по-висока прецизност от човека. И понеже има вероятност да кажем, нали, това е в Дубай и там нещата се случват по друг начин и те са много богати, съвсем близо до нас, в съседна Турция, вече разполагат в строителството с много такива 3D принтери, изпълняват големи поръчки и големи свои проекти в строителството на домове в Африка, именно с такива 3D роботи. Тоест всички хора, които са били до този момент ангажирани в строителството, те трябва или да се научат да работят с тези роботи, или да се научат какво да правят след това и да си изберат следващата професия. За развитието в агробизнеса роботите вече берат, сеят, поливат, правят всичко безупречно. И понеже нали, се счита, че някои професии са типично запазени за хора и нали, чувала съм за това, че примерно няма как роботи да ги поемат. Тук съм дала пример с Зои. Зои е абсолютен 100% аватар. Тя няма човешко отражение в реалния живот. Това е една дигитално създадена личност, която всъщност е модел. И тя е фотомодел и е модел на дрехи, бижута и аксесуари. И какво означава това за цялата модна индустрия? Означава, че производителите на дрехи и дизайнерите и шивашките къщи могат да изпратят снимки на компанията, която модерира Зои, те ще я облекат и ще направят страхотна фотосесия, което значително ще намали разходите за модели, оборудване, снимки, като ще я поставят на какъвто фон производителите на дрехи желаят. И тази професия, както дори и най-старата професия, не са защитени от изчезване. Този слайд съм оставила на английски, защото това е най-популярната терминология и много често това е известната терминология. Какво всъщност позволява на технологиите да заемат толкова голямо пространство в работата? Това са, тук съм изброила само 4. Cloud computing, блокчейн технологиите, големите данни, изкуственият интелект, които всички правят възможността на много по-бързи, много по-точни операции с много по-високо ниво на сигурност да се случват и искам да ви уверя, това е само началото. Имаме и естествено един допълнителен ефект. Само да припомня, сега правим, нали, голямата картина на това как изглежда света в момента в контекста, погледнато през призмата на работещите и на това какво ще бъде необходимо и защо е необходимо да се преквалифицираме. Всички знаете как COVID-19 дойде и как подейства на пазара на труда и какво се случи с бизнесите. Тези, които успяха, преминаха в дигиталното пространство и за много се чуват доста позитивни отзиви, че производителността на труда се увеличила значително, намалели са много разходите за офис, оборудване и така нататък. Като компаниите, за да осигурят своето плавно преминаване в новия свят, в дигиталното пространство, COVID просто направи така, че дори тези, които са планували до този момент да преминат в технологичен план, за да бъде по-дигитален бизнесен, COVID го направи така, че той да стане задължителен този елемент. И всъщност компаниите започнаха да харесват от една страна това. Разбира се, не говоря за ресторантьорите и туристическия бизнес. От друга страна, те започнаха силно да инвестират в инфраструктура, която да осигури плавното изпълнение на процесите. Това са различни хостинги, методи за защита, за киберсигурност, в хардуер. И изведнъж всички тези неща, дори някой ден, дай Боже, скоро да започнем да говорим за пост-ковид ерата, много е вероятно повечето от бизнесите да запазят своето дигитално присъствие и операции. Тоест, те ще се откажат, може би, от офисите и от сградите, в които за тях бяха допълнителен разход.
Какво означава цялото това технологично чудо за бъдещето на работата? Само няколко неща, които да имаме предвид. От една страна, важно е, че ние хората имаме специални умения, които могат да добавят стойност по начин, по който компютрите не могат да го правят. От друга страна, това означава, че трябва да се научим бъдещето принадлежи на този бленд, т.е. на хармонизираното взаимодействие между хора и технологии, т.е. хората трябва да се научат да боравят успешно с технологиите, да ги използват за максимално получаване на резултати и улесняване на живота. От друга страна, трябва да имаме предвид, че света така се изменя в този момент, че много малки бизнеси могат да имат много голямо значение. Вече няма значение размерът на бизнеса, т.е. колко души работят в него, колко офис сгради има и каква производствена база. Тоест, тези неща нямат толкова голямо значение за това каква печалба и какъв оборот може да прави един бизнес. Малки фирми от по 2-3 предприемача могат да правят големи открития и големи промени в пазара, които са свързани с огромни печалби. И за миналата година има доста регистрирани уникорни, които са малки предприятия или средни, които регистрират огромни над милиони печалба инвестиции. И да, това между другото го споменавам именно заради това, защото вече не се гони обемът на фирмата. Не е важно това колко е голямо, а това каква е добавената стойност на екипа. Тоест вече е важно колко креативен е екипа, какви са уменията му да се адаптира, да разпознава рано нуждите на пазара. Това са ни по-специфични умения, които не са привични за технологиите. От друга страна, четвъртия фактор, който ми се струва, че има значение, е, че трябва да имаме предвид, че всяка една нова технология носи много рязко променящи се, не винаги, но в много случаи е възможно да промени бизнес модели. И това означава, че хората, които работят в дадена индустрия, нищо, че са служители, те също трябва да бъдат непрекъснато на щрек в това, което е ново и как те могат да си запазят, да развият уменията си, така че да се приспособят успешно към новата среда. И тези, които са успешни в приспособяването, те са тези, които ще останат. Помните, в предните слайдове говорихме за 1 милиони, които ще бъдат променени. Този слайд съм го оставила на английски език, защото думата disruptive, която на английски означава разрушителна, не ми звучи добре на български да го кажем за бизнеса, но всъщност това нещо е водещото в това, което ви разказвах за предприемачите и за иновациите, че всеки се старае да предизвика такъв тип иновация, че да донесе разрушаване на един пазар и да открие нов, както примерът в началото с видеотеките. Такива иновации са примерно мляко, което не е произведено от крава, но пък е 100% с вкуса и с съдържанието на кравето мляко, или вече доставките, които се правят могат да се правят без да се ангажира служител по доставки, куриер, може да се доставят от дрон и така нататък. Тоест, такъв тип начин на мислене е този начин, който компаниите търсят, за да могат да осигурят своето конкурентно предимство, което за нас означава, че трябва да стимулираме като служители значително нашата креативност. Понеже може да започва да звучи депресивиращо. Не просто, няма нищо страшно, просто се насочваме към едно постпрофесионално общество, където една професия много рядко ще се случва някой да започне в кариерата си с една професия и да я завърши на същата позиция. Малко позитивни данни. До 25-та година всъщност 85 милиона работи ще бъдат променени, но 97 милиона нови роли, които са по-адаптивни, ще се появят през следващите 5 години. И тук, например, мога да ви дам как ще се случи това един пример. Например, новите летателни апарати, които позволяват летенето без летци, всъщност изискват огромен екип долу на земята, който да ги управлява, навигира и така нататък. Тоест, едната работа започва да се замества от друга, която всъщност ще има много по-голяма нужда от хора на пазара на труда. Тези, които, понеже според Световния икономически форум,
всеки втори на пазара на труда ще трябва да ще трябва да напусне, т.е. да си промени позицията, работата и квалификацията. Този, който си я запази всъщност, ще се наложи в следващите 5 години отново да промени около 40% от своите умения. Т.е. не да ги промени, а по-скоро да ги опресни. И сигурно е интересно, поне аз така си мисля, кои са професиите на бъдещето. Само че, както преди малко, заради всичко, което казахме преди малко, по-скоро са важни уменията на бъдещето, защото професиите няма да бъдат толкова устойчиви. Тръгваме от уменията на човека. Те са физически и когнитивни. Създадохме машините и технологиите, за да се отървем от нуждата да изпълняваме физическа работа. Да искам, като ми сипах, се изсипа. Няма да... Така, имахме малък. Да. Относно физическите, е ясно. Когнитивните умения са тези всъщност, които ще ни правят много по-различни от... Моля, Поли, понеже не мога да мютна Поли. Добре. Извинявайте за прекъсването. Когнитивните умения са тези, които ще бъдат важни и които ни правят по-различни и по-ценни от машините. Момент. И тук, като казах когнитивни умения, е момента да спомена и, че това, което едно време се наричаше личен състав, сега, което се нарича управление на човешките ресурси, вече ще се нарича в бъдещето и то започва да се променя управление на когнитивните таланти. Тоест, компаниите ще се интересуват много повече от хора, които умеят да бъдат гъвкави в техните когнитивни умения. След секунда ще кажа и кои са тези умения, които са по-специфични, именно тук. Понеже ги споменах много пъти, това са нашите умения да приемаме, обработваме и съхраняваме информация. Те са свързани с тези, които ги виждате тук в дясно. Уменията ни да имаме критично мислене, да създаваме иновации, да сме креативни. Те са такива, които ни правят уникални и те са тези, които ще бъдат приложими в това, което предстои и в това, което е абсолютно неясното. Дигиталните умения са друг аспект, друг пакет умения, които са много важни. За съжаление се видя, че много от хората в този период на COVID, много от хората всъщност имат липса на някои ключови дигитални умения, заради което беше създаден дигиталния образователен екшън план за 2027 година на Европейския съюз, с основна цел всички ние да имаме базовите, поне, дигитални умения, които виждате на екрана. И има няколко ключови компетенции, които Европейската комисия е решила, че не само, че е решила, това е, стана известно след множество проучвания, са ключовите компетенции, които осигуряват здравословен, устойчив начин на живот и осигуряват нашата трудова заетост. Тук искам да поставя основно малко повече акценти върху мултилингвизмът, върху това, че хората в тази международна среда, понеже вече нямаме, особено с технологиите, нямаме граници и бариери помежду си в нациите. Много от компаниите избират да работят с хора, които умеят да работят в мултинационален екип. И т.е. културното съзнание, уменията за изразяване, за уважение на чуждата култура, за експресия на собствената, за говорене на чужди езици стават изключително важни. Понякога са много по-важни от професионални умения, защото професионалните могат да бъдат заучени по по-бърз начин. И тук сложих този слайд с идеята той да бъде една голяма удивителна, особено за хората, които сме родени преди 2000-та година. Че разстоянията между поколенията в момента са много по-големи от разстоянията между отделните нации. И слагам това с удивителната, за да приканя възможно повече хора, които, както казах, са родени след 2000-та година, да се включат по-активно в различни инициативи за учене през целия живот. И защо казвам след 2000-та година?
Защото аз съм убедена, че в много случаи вие имате поне един познат или поне един пример, за който знаете лично, за деца, които казват, ама те са родени научени, той взима телефона и си отваря YouTube и клипчетата и така нататък. Всъщност децата на новото време, те живеят в една много различна среда, в която динамиката не е нещо страшно, несигурността е нещо познато. И те имат много адаптивни умения, много интуитивни умения и имат съвсем други умения да се реализират, да учат и да се реализират на пазара на труда. За което ние трябва да положим допълнителни усилия, за да се съхраним като конкурентоспособни на същия този пазар, за да можем да бъдем също толкова важни и интересни при избора от страна на работодателите. Как да го направим това? Един чест отговор е университетското образование. То е страхотно, особено за създаване и развитието на комуникативните умения и за създаването на социална среда и социални умения, но от една страна трябва да не забравяме, че университетското образование е само началото. То дава професията, дава знанията и уменията за професионално развитие, но това не може да... Нашето обучение не свършва с него и не трябва да свършва с него, защото то отнема твърде много време. И при нас обучението е 4 години, в бакалавърска степен в България имам предвид. Тоест в датата, в първата година, ако си спомняте предните графики, където говорихме за това как ще се промени света след 5 години, тоест при постъпването ви в университет е много вероятно до датата на вашата защита пазарът да се е променил многократно и вашите знания да са абсолютно недостатъчни. И да имате нужда от още образование, за да се адаптирате към пазара на труда. За съжаление, не винаги обучените планове са достатъчно обновени. Излиза скъпо, макар че в държавните университети са безплатни, можете да сметнете тези 4 години, които инвестираме в допълнително в много образование, те всъщност могат да бъдат те излизат скъпо издръжката по тези години. И тук искам да направя да вметна, да напомня за тези от вас, които са пропуснали това събитие в последно време. Това е събитието на новото време в областта на пазара на труда, Under Education and Over Education, което означава това са две неща, които са много често срещани. От една страна са хора, които имат много по-нисък ценз на образование, много по-ниска степен на образование в сравнение с позицията, която заемат. Тоест за тази позиция се изисква много по-високо образование. И тук мога да ви дам примери за това как много хора с средно образование всъщност стартират големи компании или пък заемат високи позиции на пазара на труда като мениджъри и най-вече ръководни позиции. Това е явлението, при което имаш по-ниска квалификация, отколкото се изисква за самата позиция. И това е защото множеството от работодателите вече се интересуват повече дали притежавате тези умения, за които говорих преди малко, а не толкова какъв точно е печата на дипломата ви. От друга страна имаме и другото явление, за което пък може би сте още по-запознати, over education, което означава, че човекът, който заема конкретната позиция, има много по-високо образование от това, което се изисква за позицията. И тук може би знаете поне една история за някой, който е с докторска степен, а пък всъщност е касиерка в супермаркет или касиер в супермаркет, за което се изисква по-ниско образование, или за магистри, които метат входове и така нататък, такива един куп тъжни истории, за които сме чували. Това е другото събитие, което е от другата страна на диагонала. Двете явления съществуват и те са свързани с неспособността, може би до някъде, на образованието да се адаптира към бързо развиващата се среда. Така че, какво можем да направим? Първо ви съветвам да
потърсите, да проверите, понеже споменах дигиталните умения, в сайта на Европейската комисия има множество варианти за развитие на вашите дигитални умения, да правите стажове, те са финансово подкрепени, стимулират се силно. От друга страна, много важен и централен играч в тази картина са центровете за професионално обучение и други центрове за обучение, като езиковите центрове, да речем, или центровете за личностно развитие. Понеже сме в светлината на Европейската седмица за професионално обучение, тук съм дала и малко статистика от Евростат. 78% от преминалите професионално обучение намират работа след това по обучението, за което те са се обучавали в центровете за професионално обучение. А 60% от тези хора всъщност не намират работа в рамките на един месец. Което всъщност означава, че центровете за професионално... И защо ги препоръчвам на този слайд? Защото те могат да обновяват много по-бързо съдържанието на курсовете си, могат да го адаптират лесно, могат да бъдат гъвкави от към обучението и могат да предоставят курсове за много по-кратко време, отколкото е времето за обучение в други институции за формално образование. Само искам да направя едно отклонение, че в предния слайд не казвам, че университетското образование е неефективно или е ненужно. Напротив, но казвам, че за всяка една преквалификация не е необходимо да минаваме през още един бакалавър. Това нещо може да се постигне с различни центрове за професионално обучение и развитие и други центрове. Фирмените обучения може да ги следите във вашата собствена, в компанията, в която работите, или да следите такива на чужди компании. Можете да придобивате умения, наблюдавайки работата на ваши колеги, или да направите собствен дизайн на това, което трябва да считате според вас, че трябва да се развие и да се подобри във вашите умения. И според него да започнете да търсите курсове, като във всички тези случаи, както ЦПО-та, фирмени обучения и когато правите този дизайн, вие можете да разчитате на платформи като Course2Job, където именно такива курсове, ние създадохме тази платформа именно за да съберем такива курсове на едно място и да спомогнем за търсенето, в процеса на търсене и намиране и срещането на центровете за професионално обучение с хората, които имат интерес в една по-активна среда. И тези наши умения, тези наши цели не са еднократни, а изпълняваме и още един проект, който се нарича Job Toolkit, в който се опитваме да съберем последната информация за това какво търсят и какво желаят работодателите, как ще направим добро впечатление, как ще вземем нова добра позиция. Може да следите страницата в Facebook. Това е един друг проект, който изпълняваме, защото това са важни елементи преди да започнете да планирате как ще продължите кариерното си развитие. Относно кариерното развитие и необходимостта от обучение за цял живот, имайте предвид, че това е процес и не е нещо, което се случва веднъж годишно или дори по-рядко. Този процес се изпълнява, тук сме дали само няколко такива като идеи как да се случват нещата, за по-подредено в вашето ежедневие. Можете да като практически съвет, да проучвате и да проследявате тенденциите в пазара на труда, в технологиите и да проследявате това, което може би скоро ще бъде актуално за вас и това, което скоро ще бъде абсолютно заменено от технологиите или ще стане излишно. Този процес на проучване на тенденциите може да бъде много дълъг, но е важно да го правите, за да можете да се ориентирате, а между другото и по този начин ще тренирате някои ваши когнитивни умения в правенето на този личен анализ.
Когато идентифицирате възможности и имате интереса, е добре да започнете да планирате и да изпълнявате собствена програма за повишаване на компетенциите и квалификацията. Можете да проверите различни справочници, различни публикации в интернет, какви умения се изискват за конкретна желана от вас позиция и да започнете да търсите възможностите да ги придобиете. Тук пак препоръчвам Course to Job, където ще бъдат дадени всевъзможни опции, за да го изпълните. Планирайки програмата си, изпълнявайки я, следващият, вече предполагаме, че сме минали курсовете за обучение, много е важно да отделите време да експериментирате в практиката и да откриете собствените си пропуски. И тук бих ви посъветвала да не си губите времето да учите нищо, ако после не желаете да го... Тоест, не ако не желаете, ако нямате намерението да го пробвате в практиката. Съветът ми е предимно заради уникалните умения на нашия мозък да изтрива информацията, която не се използва. Тоест, идеята е, за да затвърдите знанията и уменията си, пробвайте ги в настоящата си работа, новите умения, които сте получили или знания, пробвайте ги в къщи, можете да пробвате да работите и да изпълнявате отделни поръчки, като частни поръчки. За вас има различни платформи за фрилансъри, където вие можете да предложите свободно вашия труд, просто за да видите, да се ориентирате и да разберете къде са вашите пропуски, за да можете да направите и последния цикъл, който трябва да подобрим уменията, които осъзнаваме, че не са толкова добри, и да ги актуализираме един много дълъг процес. Но преди всичко, в основата на всичко това, на 4-те неща, е да бъдете много любопитни. Трябва да вършите нещата с желание, защото те ви позволяват, бидейки любопитни, ние продължаваме да робим, откриваме нови неща и всъщност започваме да обичаме и новата си професия. Този слайд съм го отделила за въпроси, така че ако някой от вас има... много бързо минах на другия слайд. Ако някой от вас има желанието да сподели, да зададе въпрос или да сподели опит по темата или коментар, ако не, можете да го направите и на мейлите, които по-рано бяха представени на развитие.cpo@gmail.com, където също може да дадете своите коментари и обратна връзка. Ваня, чуваш ли ме? Да. Чудесно. Аз бих искала преди, надявам се да ме виждате, бих искала преди времето за въпроси и отговори да обобщя и да ти благодаря за прекрасната презентация, защото беше изключително полезна и смятам, че това, което говорихме в началото, вече хората биха могли да го визуализират, защо трябва да търсят непрекъснато реализация своя професионална чрез обучение и защо то е важно. Така че това са основните неща, това, което тя каза, са основните неща и живеем в един свят, който непрекъснато се развива и трябва по всякакъв начин ние да се развиваме заедно с него. Искам само да обобщя преди времето за въпроси и отговори, ако има такива, защо платформата е важна за потребителите и защо платформата е важна за фирмите. По какъв начин тя ще им помогне. Първо за потребителите, идеята ни е бързо да се намира курс. Защото ние направихме изследване и видяхме, че не съществува такава платформа, която да обединява всички курсове на едно място. Ние самите сме търсили, предполагам, голяма част от вас са търсили курсове в различни сайтове, на различни доставчици. Не е ясно дали курсовете са актуални или не са, дали курсовете кога стартират, каква е тяхната цена. Тоест, има в други сфери подобни сайтове, които обединяват различни обяви, но в сферата на курсовете просто нямаше такъв сайт. Затова една от основните ни цели беше тази. Когато се влезе в Course to Job и когато той е припознат от участниците в обучението, от тези, които предлагат курсове, на първо място, доставчиците да предлагат потребителите да намират бързо, да получават достатъчно адекватна информация за курса, да могат да виждат кога той стартира, каква е неговата цена, кои са обучителите, каква е целта на курса, какви умения и компетенции ще придобият от този курс, за да могат информирано да вземат решение искат или не.
Контактите на всеки един от доставчиците ще бъдат записани, той ще си е качил презентация, ще си е качил телефон, ще си е качил имейл. Съвсем бързо и лесно вие се свързвате с него, оговаряте се и започвате курса. Тоест, идеята ни е да сме посредника, който предоставя платформата за информация. Цялото това търсене на Ваня в изключително технологичен свят. Ние трябва да се развиваме, ние трябва да предоставяме бърза и точна информация на всеки, защото хората се отказват в момента, в който няма такава информация. От друга страна, защо фирмите следва да се регистрират всякакви доставчици на курсове, било то центрове за професионално обучение, било то школи, които предоставят курсове по различни направления, включително езици, било то дори преподаватели, които искат да се регистрират и са самоосигуряващи се лица, но могат да работят в тази сфера. Идеята е вие да достигнете до максимален брой потребители. Когато вие се регистрирате в една платформа, в която са регистрирани изключително много потребители, вие достигате до тях директно. Вие качвате своя курс, записвате своята сфера на интерес и платформата има възможността да рекламира вашия курс на хората, които са с подобни интереси. Следващото нещо, вие презентирате своята фирма. Вие качвате всякаква информация относно фирмата си, имейли, след това сайт, презентация, видео, лого, цели на фирмата, кога е създадена, какви са основните хора, които работят в нея, с каква квалификация са те. Това е важна информация за всеки един човек, който иска да избере къде да предостави своя курс, къде да се запише на курс. Съответно, вие давате информация за курса, която е вие избирате, но би било добре да е най-обща, най-обширна, даваща най-много на съответния човек. За да може той да си каже, да, това е моят курс, да, аз искам да взема такъв сертификат, да, аз искам да имам такива умения и компетенции, защото след това ще имам възможността да намеря съответната работа. И аз имам цели да стане такъв и такъв, да взема такава и такава позиция. Съответно, ние от наша страна на платформата непрекъснато ще качваме информация за това, кои са професиите на бъдещето, за това по какъв начин да достигнете до една такава професия, за това какви професии се търсят, защото и това е важно. От една страна са професиите на бъдещето, от друга страна са професиите, които имат липса на кадри. Това са професиите, които са така нежелани от голяма част от хората, но са и професии, които ви гарантират работа. Виждате, наскоро в България имахме обява за санитари в болници с 3000 лева заплата, няма кой да вземе тази работа. Така че важно е вие да се ориентирате какво и на къде искате да тръгнете, това, което каза Ваня, да прецените своите възможности, да оцените своите възможности и след това да достигнете до желаната професия чрез съответния курс. Така че нашата платформа цели това, цели да даде максимално много информация на всички, и на едните, и на другите. Подканвам ви да се регистрирате. Нашите контакти ще ви бъдат изпратени на мейли и ще можете по всяко едно време да ни давате обратна връзка, нещо, което не сте успели да направите при регистрация дори. Да се свържете с нас по телефон, по имейл и ние да ви дадем веднага асистенция относно процеса на регистрация. Извинявам се за вметката. Ваня, ти си благодаря за дадената дума. Аз ти благодаря за вметката, защото мисля, че тя така завърши точно това, което аз, темата, която представих с важността всъщност и това, с което ние се радваме днес да се представим пред вас, а именно Course to Job. Важно е всъщност да имате и вашия експириенс, да пробвате да тествате, да видите как се работи с платформата. Имайте предвид, че тя е още нова, така че всички тези, които успеят да регистрират курсове в момента първи, ще излизат първи на хората, които търсят и ще имат повече видимост в първите месеци. И така че в момента е момента да регистрираме максимално нашите курсове. Само, понеже стана въпрос за учене през целия живот и малко говорих за дипломи, да напомня всъщност за тези, които не знаят, за възможността центровете за професионално обучение да валидират знания. Това означава, че вие може да си имате знания от някъде, от друго място, от натрупани в живота или в неформална дейност. И когато всъщност видите отворен курс, можете да
по темата, по която вие предполагате, че имате знания, вие можете да се обърнете към съответния център за професионално обучение. След една оценка на вашите знания и умения, те имат право да ги валидират, т.е. да ви дадат съответните диплома, сертификат или удостоверение. Така че това е страхотна възможност, ако считате, нали, че знаете, имате уменията в дадена сфера. Това е, което всъщност работодателите гледат, и понеже аз работя също с много работодателски организации, не е важно толкова, не се гледа толкова сектор образование в CV-то, колкото сектор курсове и допълнителни квалификации. Така че развивайте натам. Отново само да напомня, тъй като мисля, че това е момента вече за благодарностите. Да благодаря ви за вниманието. Благодаря на всички вас, че бяхте тук. От мое име и от името на Вера, от името на ЦПО Развитие и на Анатолия Консулт. Да ви напомня, че това участие днес в рамките на Европейската седмица за професионално обучение завършва и с сертификат за вашето участие в него, така че ако не сте си попълнили или не сте попълнили правилно имената си в платформата, можете да ги изпратите на имейл, за да бъдат развитие.cpo@gmail.com, за да бъдат попълнени вярно. Ще се свържем до няколко дни с вас, за да ги получите. И да ви благодаря отново на всички. Ние сме на разположение. Тук съм дала мои връзки в Twitter, LinkedIn, също мейла, който видяхте в началото. Отворени сме за дискусии, за обратна връзка и ще се радваме да бъдем в контакти и да говорим повече за бъдещето на професиите, работата и служебния ни живот. Благодаря ви много. Чао, чао!